Георги Хаджи. Съм с Георги Хаджийски. Сега ще снимам на Drive Ahead. Ще ви покажа какво представлява тази игра. На проста игра. Макар че е много трудно. Той ме люби, трябва да направя такива. 360 security. It makes your mobile device faster. Видеото свърши и да, сега ще продължим. Бих го, обаче аз мрах. Ето тук сега ще ви покажа кое. Видите всичките коли, които има. Това е така заради хилонската версия. Да смрах. Вече не е заради хилонската версия, това си е така. Ето отново тази писта. Бим! Ужас. Пак. Това писъмка ми е много трудно. Yes! Сега... Ето видяхте, сега ще покажа колите, които има. Ето тази. Бъгато. Тракторчето. Това беше GD, бъгито, мотора. Съм няколко мотора, така че да не е единствения. Тъговойния камион. Мотора с пистолет. Ето го военния камион, чайника, лунохода с формулата. И да, и това са главите. Обикновената каска, която всеки я има. Индианеца. Кучето. Ръцаря, нинджата. Козарка. Тиквата, робота. Това не знам какво беше. Това е някаква птица според мен. Водолаза, пирата, Робин Худ, дракона и тази каска за колело. Рокера, това не знам какво точно, враколака, царя. Да, и това са сега пистите. Тази повечето всички ги имат, които я имат. Тази не знам точно какво е. Аз повечето не знам имената на пистите. Тази също е готина. Ето е невидимата писта. Сега ето тази е готина също. И тази. Това ми прилича на дупи на мен.
Да, това са писите. Колите и каските. И довиждане.